Тук на този повод празник е за Левски. Как се чувстваш ти? Как ти харесва футболния отбор в тази годишна? Са оценки няма да даваме генерални. Събрали се един повод, който показва, че Левски през толкова години е оцелял и е това, което е в момента. И има милиони привърженици. Така че за нас е чест, че ние работим в Левски, че сме част от историята на Левски. Гордем се и мисля, че Левски ще бъде още много-много години и дълги, не казвам векове, ще бъде жив в сърцата на хората и поколенията, които идват след това. В седмицата на 97-та годишнина Левски трябва да поеме по една по-решителна посока, като че ли доста спортно-технически решения трябва да се вземат. Какво да очакваме? Аз ви казах, че докато не приключи последния матч, няма да обявяваме нищо. Решенията взети са, знаем кой ще привлечем, знаем кой ще освободим, знаем кои ще се тръгнат, кои са за продажба, така че от доста време работим по селекцията, знаем примерно къде ни трябват футболисти, знаем кои ще се тръгнат, само трябва да изчакате да свършат мачовете и след това ще обявим всичко, което става в Левски. Христо Йов, капитан на отбора, присъства на събитието, имате ли някакъв отговор от него? Христо Йов, ще сме се разбрали края на седмицата да даде отговора, но решението трябва да си го вземе той. Ние като клуб сме направили нашето предложение. Тук не става въпрос за пари или за нещо друго. Не е това, което е. Има си той други ангажименти, които е поел. Така че решението трябва да бъде изцяло него. Той е един футболист, който е много важен за Левски, но пак казвам, не трябва да насилваме никой. Всеки, който остане в Левски, трябва да дава всичко от себе си за доброто на клуба. Ще ни кажеш ли поне хареса ли го този нападател, който го гледа в неделя, одобри ли го? Аз съм бил да гледам нападател, не знам откъде ги знаете информации. Бях на почивка 2 дена, така че... В неделя има ли интересни футболисти поне? Има.